чака. Точно 2 часа и 20 минути. Си чакал. Ти представяш ли си 2 часа и 20 Аз съм минути? голям човек. Виж какво става, докато те нямаше. Видя ли какво стана, докато те няма? Изяда бамбоните, изядаха вафлите, изяда всичко. И това момиче от Северна България вчера на лайфа повика, много глад там. Браво, маша работа. Чекай, тук ти останаха 50 стотинки за тебе. Да се почерпиш. Все 50 стотинки за арта не му платиш да сложи в чая. Ти даваш много. Да седи си тук. Сега минем на телефоните, да? Или ще кажеш нещо друго. Тетка нямам в касата пари, какво ще дам? Днеска с кой ще плащам, не знам. Ще ми плащаш на едро, бе. Аз платих сега всичко, дисплей, мисплей, отида пари. Чая смърт. Как няма смърт, ще сложи 9 захара и как няма да е смърт. Ясно чайче. Обаче няма да показвам чашата, защото ми се кара това много мръсна. Искам само хубава стока. Те буклуци... На телефона си е хубаво. Ем всяко да не се. Но така че телефони ми са познати. До работа обаче не зарежда. Ама, бе, защо така някак ми са познати тези телефони? Това е тази служба. Това е дупката. Това е някакъв кал вътре. Мале, и това ще искаш пари за това. А какво да искам? Какво да искам? Да ти искам да работи. Видях, че работи, не искам